Здравейте, приятели! Аз съм Радостин от TikTok. На 20 години от град Ямбол. Живея в Германия. Няма значение къде. Живея в Германия от около 5, 6, 7 години. Забравя го името. И днеска реших да ви разкажа за мен. За хората, които се интересуват за мен, ще им разкажа за мен, какво се е случило за мен, какво се случва за мен. Така, да продължим. Всички ме питат как съм започнал с TikTok-а. Как измислям толкова брутални видеа. Имаше един слънчев ден през 1322, когато птичките пееха, чуроликаха и съм се появил аз. Беше корона. Нямаш какво да правя. Викам, дай ще наблъскам 2-3 видеа, ще ми какво ще стане. Те реха, че избухнаха като гръм. И викам, това съм аз. Най-простият човек на земята. И след като започнах с TikTok, се запознавам с едно момиче, което вече не сме заедно. Кой е това, каквото с парцал? Чорап. Да, вече не сме заедно с това момиче, но 2 години се развивах с нея. Тя беше малко по-известна от мене, но не искам сега да казвате, че тя ме е направила известен. Аз съм най-големия просто, разбирате. Аз сам се направих известен, аз съм най-големия. Чуете ли? Така, да, 2 години правихме TikTok. Тя ме задминаваше, аз се задминавах, тя ме задминаваше, аз се задминавах, тя ме задминаваше, аз се задминавах и изведнъж аз избухнах като ракета, направо излетях към звездите и почнах да се рея. Звезди около мене, глупости. И да, това е сценария ми, за първи път пиша сценарий, защото почнах да забравям. Иначе всички мои видеа, приятели, така излизат. Просто така сядам и излизат. Разбирате ли? Така. И 2 години по-късно, приятели, се оставяме с това момиче, тя продължава напред, аз продължавам напред. Просто не се разбирахме. И аз решавам вече да ставам най-големият тарикат, разбирате ли? Корвар. Прещем ги, пращаме ги за зелен хайвер. Обаче, един ден идва едно момиче в моето училище, поглеждам я и забравям за всичко. Направи ми черна магия, разбирате ли? Черна магия. Всички от моето даскало искаха да бъдат с нея. Обаче, нали аз съм тарикат. Викам на всичките да се за мене. За мене, аз заплюх първи, оближи плюнката. Те даве, но и не са прей глупости. Викам, брат, гледай какво става. Чувам при нея и викам, мличка, писах ти в Инстаграм да ми отговориш. Тя ме погледна така плашено. Нали, заклати си главата напред, назад, надясно. Скриви се малко така. И каза, добре. Айде, всичко свърши, разбирате ли? Моето джобче. Няма се притеснявате. И учихме 3 месеца заедно. Тя се влюби в мене. Аз изпитвах чувства, нали? Не така, но изпитвах, беше ми много хубаво с нея. Радвах се. Нали, малко се пазях да не се влюбя пак. И 3 месеца по-късно тя да ражда замина за нейната държава. Украйна. Да, тя идва от Украйна. И аз исках да я оставя, нали? Не исках да имам пак такава връзка от разстояние. Обаче тя плачеше. Викаш за самоубия! Не мога без тебе! Викам, спокой се, ще даде един шамар, ще вкарам под масата, ма. И какво направих аз? Чаках 1 година. През тази 1 година оставих училището. Исках да продължа да ставам полицай в Германия, обаче се отказах. Какъв полицай ще стане от мен, не знам. Подкупен. И преместих се в друг град в Германия, започнах да работя и през това време, докато нямаше, иска да се развивам, за да може, когато дойде време да идва при мене, всичко да е подготвено. Намерих си работа, станах шеф в работата, направих си книжката, купих кола и през това време тя дойде, всичко беше готово. Так. И живеем заедно, щастливи. Нещата, които исках да направя, ги направих.
Радвам се, благодаря на Господ, че ми помогна, че не ме предади да се откажа, не ме остави да сам, разбирате кой ме предади. Не ме остави сам, бях силен, защото аз една година бях сам наистина. Не една година, ми няколко месеца бях сам, съвсем сам. И ми беше много тежко, наистина, приятели. Имаше моменти, в които много ми се ревеше, много гадно ми беше, затова бях спрял с TikTok около една година, две, не знам. Защото нямах такова настроение да правя видеа, не бях същи както преди. Беше ми много трудно. Не се отказвайте и запомнете едно. Нещата, които идват лесно, си отиват лесно. Wow! Борете се, бъдете силни. За този живот запомнете едно. Живота не е гаден. Просто живота иска да те научи. Разбирате ли ме кой има предвид? Надявам се да сте взели с нещо поука, да съм го научил на нещо с тези мои силни думи, такива силни, разбирате, болезнени. Да не плачете сега, не искам да ми ревете, тук ще ме досите. Разбирате ли? Бъдете силни. Бъдете силни. Не мога повече. Обичава. Радвам се, че ми гледахте видеото. Абонирайте се, харесайте, споделете. Също в TikTok, в Instagram. Долу е линка. И до следващия път. Чао!